Пътят ми, както и твоят, започва от сливането на две души – реките Буйновска и Триградска. Домът ми е близо до село Кожари, високо в южните Родопи. От него си спомням широките тучни ливади, покрити от край до край с диви цветя, и необятните гори по билата наоколо. А хората тук са прекрасни. Мисля, че и те ме харесват. Наричат ме Въча и понякога ме молят да остана малко по-дълго при тях, в така наречените язовири. Нямам против. Хубаво е да имаш компания. Но след добрата почивка отново продължавам напред. От хората разбрах, че някъде нататък имало друга река, на име Марица. Нямам търпение да я срещна.